Здравейте, аз съм Гост, в момента снимам на интернет. Здравейте, аз съм Версачи, викат ме Лео, ще помагам на Митко да играем. Аз съм... Абе, стига стрелял, ще привлечеш зомбите. Те ни мърдат. Те, пак ли се бъгнах? Не. Не. Тръгвам да слизам, то. Айде, мрете бе. Да слизам додолу. Щупих си кост. Абе, те са две едно до друго, аз се чудя кои да... Видиш ли ги? Да, къде сте? Ей, тук. Омага. Не съм много. Ама трябва да си взема без да исках, натиснах 3. Омага, как много оцелен. Чакай да си взема... снайпер. Ама ти само не следва. О, файде, елате ми бе. Не, обиказ. Аз нямам скала, ли? Аз пък си щупих кост, не мога да бягам. О, чекай. Ай, за тях. Добре. Чакай се апгрейдна нещо. Абе, бъга ми интернет. Табах, му майката. Разбрах защо. Един патрон. Баста. Обаче бързо трябва да съберем камък. Ми търси кирка. О, аз защо си изхвърлих кирката? Ела, аз знам къде има кирка. Изчакай да отсека малко дървета. Стига как? се стрелял. Брачка, което е брача? Клон. Майка. Много ма радва тая Тук трябва да си направим базата, ама малко по-нависоко. Опа, чакай, че се събляко. Ще ме гледат хората го. Как те едно спейс, бе? Аз съм имат. Имам коловете. Ама няма да ги използваме. Вода. Кажи ми, че имам вода. Да, имам. Подял ли ти трябва ми огън, пък аз нямам. Кой ми пише? Какъв шпани ли бе? Аз стягам до водата да се напълня такос. Имаш ли? Да. Да, имам. О, аз знам какви айтеми ще ми трябва. Сетих се къде има, тук близо. Виждаш ли червената светлина? Да. Там няма да правим база. Не, там не е старата база, да отидем, че там оставих огъня. Смисъл. И как ще го вземеш, бе? Глупости гора, не дей ме слуша. Фък, бе. Омага. Знаеш какво прави зомби той? Идва към мен, спира, гледа си обувката и пак продължава. Да ме гони. Гледа си обувката. О, стълба! О, още една! Ама аз ще гътна от глад, разбираш ли, трябва ям. И тук при мен има храна. Зато ми трябва камък, за да направя огън, за да опека 8-те пържоли, които имам. И аз имам 8 не, една. Къде ще живеем? По-нагоре. Близо до червената светлина. Близо. Да. Ама тя е баяна далеч, не знаеш. Там горе, откъдето дойдохме. Хайде! Давай. Мапа, наистина! Брат, наистина, мап! Добре.
Ах, ти кефа, Ох, брат. намерих мляко. Кой да дропна, бе? Таската нямаме, трябва да тича. О! Кейнет бинс. Той май е супа, ако не се лъжа. Митко, къде си, бе? Не знам. О, това Супа е ли е ти. това? Ти Да, в това е супа. Ела да ти покажа нещо много яко. Къде сте? Е тук за тебе. За тебе! Намерих мапа. Зомби, чух зомби. Ох, става ден. Слава на Бога. Абе, тъп Лео, защо не ми казваш, бе? Става си за тебе, бе! Глух ли си? Значи ние сме в края на града. Смисъл, как да ти го кажа ясно. Ей, тук има храна в га. Бензиностанция. Ето е ясно, че ще има храна. Защото нали е бензиностанция. Като отидеш в Лукойл, когато няма ли храна. И тук има мляко, което си искаш вземе. Сигурно е развален. Да, всичко е развалено, какво да знам, аз ще умра. Зависи на колко... О, мъга, как не го стига. Абе, с десния бутон удрай, бе. Аз какво правя? Не, де да Чакай. знам, 100 пъти го удръж, не му. Ето е най-бързата кола. Ей, тук е пълно с оръжия. Нитко, тук има пушка, всичко има. Аз имам по-хубава пушка. Има морков нещо. Всичко тук е тъпо в тази къща. Вижте хубавата ми пушка. Има ли бензин в тази кола? Гледайте. Да, има. Ако се покръш на хората, бе, те да ският моето оръжие. Какво е това? Я ти ги уби, искам нещо да видя. Ама... малко съм назад от теб. Ме интересува. Май сега ще оставя да умреш. Мене ли? Тебе. Гледай как ще ги сам на всичките. Нарочно ми ще ми залазят. Не, експи. Сега вие как ги прецаквам. И бум! Ха-ха! Някакво... Я. О, фък. Той как ме видя, бе? Вижте направо колко е на всичките... Тук прави Виктор намира резачка. Знам. Аз съм на 58 хп. Аз съм на 52. За теб, оф, Лео. Какво? Патрони за пушка, нещо интересно. Палатка? Палатка. Да. Ау, Не ходи там, няма нищо. откъде ти знаеш? Къде няма нищо, що идваш? Не знам да не умреш. Къде е братът? Пак забравих на коя цифра е братът. What the fuck? Откъде излизат тия вълната? Кой има тука? Дреха, раза. Пълно тъпчи. А това да си отбритна скиловете, аз забравих. Въпреки че ще умра след малко. Къде си да Нитко? Избивам зомби. Как успя да ме удари тази гадина? Чакай малко. Къл. Но стой нещо О, чипс. Крави. Познай кой е първа смяна. Ти, Жанет. Да.
Абе, всичките са тези с втори смени са вече първи. Нашето елат. даскал пък няма втора смяна. Да, което е горе-долу яко. Адви. Елата намерим такива лекарства. На 83 съм. Не ми крова. Трябва ти бинта, на мен ми трябват камъни. Това е да е с Скил. Ко се апгрейд нас? Не знам, че съм. О, намерих едно място, където има много яки айтъми. Ай, замахаме от този град вече. Не мога. Трябва да убием зомбитата. Защо? По 500 към нас. Не вас 500, ама много. Ето виж. Сега пак някой зомби ще ме изгърби заради теб. Колко убих? Малко. Ти дори не видя. Да гръмни ли колата? Не. Искам да се обера експи. Не. Айде, как го пропусна, бе? Не го пропуснал, да го. О, да, тук има най-готините неща. Оу! Револвера е за мен. Не ме интересува, аз взимам бинта. О, месо. Тук има месо, ако искаш. Пистолет. Чакай, ако намериш за... 7 патрона. Къде си ти отпътявайте? Ето. Стигаха би патрона. После ще ми кажеш, що не си виждал. Не ми трябва. Ай, се махаме, ма къде ни е колата? О, да. Видях някъде бензин. Майко, какъв мерник съм сложил. Какъв? Як. Обърни се да го видя. Къде сте? Зад тебе. Той револвера ли? Да. Ама друг. Айде да намерим да напълним колата. Ела наблизо има. Търся бензина аз. Бензина е тука. О, да, тук където може да се направиш къща. Бързо ела да видиш тук готин трябва. Къде сте? Видях. О, генератор! Генератор. О, бах тялкото. И светлина. Пръчках. Генератор, имаме си генератор. Генератор, ай взимай го. Дъска. Също. Я вземи и той, че нямам място в инвентара. Да. Според теб аз имам ли място? Не видяш някакъв Добре, трава. не знам какво е той, за той го дропвам. Ова съм много, ама ужасно гладен. Колко процента? Ми 88. Ама трябва ни камък и просто... Ето кирка. Не тука бе, ела тука бе, има кирка бе. Добре, то че има кирка, има, ама... Камък ли? Не можеш да намериш. Айде да вземем колата и да тръгваме на някъде бензин. Обаче ако да дропна... Чакай. Обърни се, тръгни в обратна посока. Обърни се лево. Лево. Защо? Така. Кое ти бе? Мина. Как ме стресна? Взех едното, ти вземи другото. Кое? Бензин. Тука.
Кое от всичките? А, да, мога. Ама аз нямам място в инвентара. Пази ме от зомбите. Имам едно тъпотърво и я дай го махна. Пълно ли е? Не е 30%. В смисъл, кое е пълно? Кое дали е пълно? Да, пълно е. Чакай, трябва да си намерим кола. Та зелената, бе, олигофрен така. Абе, я не ме обиждай, бе. Аз искам да отида да си взема. Тук забравих дали има хапчета, смисъл. О, дай на мен ми трябва. Чувам някаква кола, ма. Да. Оф, тъпите зомби са разпомнени. Стига, бе. Какво стига, бе, ти ми? Къде сте? О! Умирам, майко! За 36 сърца! Къде си? Идвам. О, мага. Бягай, бягай. Ма аз ще умра. А, не. Бягай! Мислех си, че ще ме удара. Айде да взимаме колата и да отпрашваме. Айде, качи се първо в тази да стигнем по-бързо. Качи ли се? Не. Аз стоям да взема зелената. Както и да е. Аз ще стигна първи. Айде да видим. Ай. Въпреки тя къде е? Аз съм прав. Не, честно, аз не знаех къде е. Ето тук. Ай ти карай, че нас. Отиди първо някъде, където има камък. По-бързо. Те. Ай, нали аз ще да карам, бе. Слези от колата. За да я напълня с бензин. Отиваме за камък. Да. Добре, 4 по 4. Айде бе. Чакай малко. Там горе има. Това е... Насъсвана! И сега колата тръгва надолу. Бягай! И О, умирам, не, наистина. Трябва ми храна. Ей, сега ще я опека, само да взема камък. Аз умирам вече, чао, Митко. Не ми взема яйта ми. Не вземи ги, ако искаш. Умря. Кажа, ако съм близо. И... Не, много съм далеч. Къде си? Сними мапа. Стълбите, унизи деца каменните, нали ги знаеш? Да, аз имам такива, да. Бронежилетката ти да я взема ли? Не. Чакай, че ми дали само 2 камъка. Още камък ми трябва. Какво? Вземи меча за мен, ще ми трябва меча. Пушката? И черното оръжие. Револвера няма ли да е по-добре? Ма нямам толкова с място, тъй че трябва да изхвърля нещо от моите. Кой да изхвърля? Имам и пържола, една пържола. Къде? Как да стигна сега до тебе? Къде е по-точно и сега, като видя мапа? Имаме общо 7 от тея тук. Кой друго да ти взема? Нищо, чакай, че съм взет. Окей, ма къде е мапа? Не мога да намеря мапа. Ето. Хода дропна. О, намерих колата, която ми трябва. Нещо трябва да дропна. Ай, лъка, че нямам стреля.
На мапа къде се намираш? Зайди. Чакай. Не си го направил на нормално. Моля? Не. На изи е света. Да, казах, не си го направил на нормално. Как се намира, как изглежда града, в който се намираш? Знаеш къде да срещнем? Старата база, искаш ли? Добре, айде. Към червената светлина. Коя намира? Мая видях. Не знам. Какво си ми взел от айтемите? Картата, стълбите и ония пясъчните глупости. А оръжието ми? Не, нямам място. Първо обаче ще спра да взема камък. Ти нали все пак още снимаш? Да. Окей. О, сега как се стигаше до нашата база, сетихме. Не знам, къде сте? Близо ли си до кораба? Да, близо съм до нашата база. Не до нашата база, а до кораба, където умрях. Не съм. Ох, добре. Ти базикаш ли са? Кой аз е? Не. То стъпя камък. Ми пусна само скали. Да. Да съм съл, няма малки камъчета, само скали ми пусна. Дано това клипче на търне 2 по-интересно, отколкото на и първото. Всъщност аз бях забрал, че снимам. Добре, че му напомня. Не. Знаеш ли, много съм радиация съм и без дисках си. Сложих спринцовката, зелената. Стигнах до града ни. Чакай. Как се пекоха пържолите? Цъкаш огъня, Скът. ама ако имаш огън. Да. Ти ли стреляш? Да, Къде си? близо до нашата база. Добре, аз трябва крафт на огъня. Къде е огъня? Горе на базата. Какво беше Load Support? Къде? Ако умреш ли? Не бе, Load Support, предмет, който се крафтваш. Ще ми го покажеш и сега ето. Къде идваш, ще знаеш ли къде съм? Не. Нали в нашата база? Дали е там. Ще се срещна. До 2 дена съм там. Може и по-малко. Честно ли всичките ли мангали трябва да идват при нас? Не. Не мога да стъпа нощи. Намерих военната база, ма няма база. Али колко не съм на кръвака. Не е така повече колкото от преди. По една купчинка на плана да смелиш. Чакай, тук може да има хапчета. Какви хапчета не се бързо.
Намерих. Аз съм на моста. Добре, 2 кролъра. Леле, на моста е пребъгано с зомбито. Така ли е? Тела да видиш какво е тук при мен. Чакай, ще изчакам малко да е. Оу. Майко ще гива. Колата си може да отиде, ама не се сърди. Що? Коя кола? Лилавата. Не бе, иди. Не е отишла, да знаеш. Аз знаех, че тук има хапчето. А знаеш ли, че съм горе и да чакам? Ама знаеш ли, че съм заед? Не. Виктор е минавал моста. Да го видя ли? Не, няма смисъл. И аз съм го минавал. Кой е на другия край? Зависи от кой си дошъл. Огънче или гла. Имам чувството, че навънка вали. О, юниската ми шапка. О, чанта. Имам 9 патрона, което е добре. И така хора, Лео се завръща в игра, както винаги. Мисъл, Митко, Да. съм сървъра сам през ако другите играчи имат хамачи и те ли могат да влизат в сървъра? Да. Добре. Значи той, ако искате Митко, ако иска, може да включи сървъра. Нали да... В коментарите, ако искате да влизате, ама не ни пречете когато играем. Изчакай. Виж как виж шутка. Тук съм. Намерих си здрав чук. Толкова съм бърз. Митка сещаш ли са? Толкова е бърза колата, че не мога да я видя капачките. Къде съм в момента? Добре, аз съм при кораба. Ще да е яко като гажеш зомбитата да ти дава експо. Би трябвало с онзи стомания чук да ги трепиш много лесно. Поне е ли лесно? Какво правим? Ти включвам фарма. Мисля, че ще намеря леко. То в старата ни база има ли го? Да, ма бихме трябвало, би трябвало да се апгрейд, да се върна в военната база. Стигнах до ферма. Мисля, че съм... Да, идвам. Близо. Обърваш тук има много зомбита. Не е башно, но половината нали аз изтъпа. Двете коли си... не, само едната кола трябва да е там, другата. Вижте какво 4 по 4. Опа. Колата отказва. Не. Усещате ли как колата не иска да върви по мир? Ома Коя газ. кола? Къде отива? Тази, която карам. Това е просто един уникален автомобил. Вижте как кара. Оф, не, стига си ти колари. Тук съм. Къде тук си? Само да не съм объркал града. Опа.
Само да се пошегуваме. Ха-ха-ха, сърцето на смях. Не съм бъркал града, точно. О, такова за кръв. Турбичка с кръв. О, Ако искаш ще я дам. Демек на мен не ми трябва, защото аз умрях. Ти къде си? умря ли бе? Да, нали умрях? Ето къде. Дай ми айтемите. Сама. Ето турбичката за кръв, ако нямаш кръв. Не ме трябва. Ето това е лоден сапорта, другото, което трябваше да ти дам, кое беше мапа, друго не съм ти взел. Кое е лоден сапорт? Оф, те! Оф, дъска. Оф, много се гледа. С него можем да направим факла от... Сега не ми се гледат неща, как се прави факлата. О, да знаеш какво съм намерил? Ограда. Това е ограда. Но ограда. Патрони за револверът. Шт, не дей ги по тези неща. Дръпни са бе. Нищо не съм взел. Афото им някой е развален. Тук има още патрони горе за револвер. Еми, взимай, верно бе. Кой е? Викам, взимай патроните, ма ти умря. Сега трябва да се качим горе на... Резачка! Резачка за дърва! Намеря ли? Не. Ще зоми, да. Къде Как ги биеш от един удар, бе? Как си апгрейднал скилове? Десния бутон, Warrior ми е на първи левел, смисъл, сега е на втори. Сега, ай се качваме там, където ни е базата. Айде отивай. Кола? Що не взимаш айтемите, бе? Аз ще ги оставам за тебе. Тебе, верно ти умря, ти не си нито гладен, нито жаден. В хладилника... Не, че ме взели поне. Ти май сега. Не. Имам две пушки. Или какво са там? Какво стана, бе? Нищо. Ако искате, може да играете с Митко лига. Въпреки че аз не мога, поради проблема, че... И аз не знам точно какво ми има на компютъра. Много е бърз за ти. Да. О, черна бронежилетка, бе! Как изглежда? Черна. Като главата. Що дропна? То е полис арма. Какви глупости има? На колко кръв си? Абе, на мен не ми трябва. Пускам ти бинт и на мен не ми трябва. Искаш ли една пушка, ето? Не ми трябва. Айде, Аз се качвам на фулда. на базата ли? Да. Аз тям да те дърва. Май няма успях. Хора, знам, че базата трябва да е в гората, ама... Първо искам малко да играем в града. Въпреки, че така казват другите играчи. С кое копче да цъкна върху огъня? С лявото. Лявото. С което ще изям пържолите. Оф, Митко, успя ли? Не. Дясното и ги служи. Ма не става нищо. Другия път, първо като играеш, кажи да гледаш клипчета, дай ми пържолите. Ето. И вземи това за кръвта, че няма място. Хеле, ти чак на огъня си ги сложа. Искаш ли тук да живеем?
казах ти временно. Значи къде те пържота, искаш десен бутон, после слагаш го там, където е нещо като дъска, пирон и гвозди и натискаш тогава ляв. После има един огън, натискаш го и са ти готови. Сите. Както и да е, Митко не знае как се играе. Сигурно са. Взех си 2 паршони, да знаеш. Не са само 2. 5 са взел. А не, само 4. 2 съм взел само. 4. Тук са другите на огъня, бе, сляпо си. Вземи ги. На всеки поравно. Аз ще правя инвентар. Да слагам ли генератора? Да, сложи го. Ама чакай да ти кажа къде да го сложиш. Къде да имам... Късно е. Не, това не е генератор, бе. Не го махай, бе. Дай ми онова жълтото. Взели го? Кое е жълтото? Едно жълто. Това не е генератор. А какво е това? Това е лампата за генератор. Нямам генератор. Как изглежда генератор? Ще убия, бе! Генератор е едно жълто купче. Защо не ми каза? Аз мислех, че това е генератор. Майко, ще се скъпам гласа. Битото, не ти ли обясни айтъмите? Не. Оф. Зато и ви казвам. Тук има още една лампа, въпреки че не мога да я взема в магазина. О, трион! Аз до сега 100 трона видя. Защо не ги взе? Скрап метал. С скрап метал, ако мога да се крафтна. Чакай. Кое е скрап метал? Аз не ги знам всичките предмети. Ко си мислиш? Че ги знаеш. Близо ли сме до морето? Да. Backpack. Така, само не трябва генератор. Да, който Митко го изгуби, убийте го, ако обичате. Сега. Така мисля, че клипа стана прекалено дълъг, тъй че... До скоро!